Очакваме висока оценка и за Стела Салапати. С изпълнението на националния ансамбъл Девойки ще приключи и нашия репортаж. Елица Павликенова, Йорданка Георгиева, Петя Станева, Олга Чавдарова, Елисавета Димитрова и Лилия Димитрова ще участват на Европейското първенство в Осло в края на този месец и началото на месец юни. Техни треньорки са Антонета Занкова и Валентина Канева. Изпълнението на националния ансамбъл Девойки е част от шоу-програмата, с която завърши международния турнир Жулиета Шишманова. Аз използвам случая, за да ви кажа момичетата, които станаха носителки на обявените от мен вече призове. Приза на бокс се присъжда на Стела Салапатийска. Любимка на публиката стана Мария Петрова, а мис турнир по решение на журналистите, отразявали турнира, е Диана Попова. Това репортажът ни завърши. За вас коментира Боряна Тончева. Приятна вечер!